Здравейте, вижте косата ми къде са. Здравейте! В днешното видео може би сте разбрали от заглавието какво ще снимам, но аз все пак съм длъжна да кажа какво ще снимам. А именно ще снимам моята рутина след училище и тези шумове ме дразнят ме. Ще затворя прозореца. Така. По-добре ли е? По-добре. Не си ти, когато някой строи навънка нещо. Сграда. Добре, може би се чудите къде снимам това видео, в новия ни апартамент, всъщност не ни е нов, така ли нов е, в Германия, в момента живея там и затова снимам в Германия, да. Та няма значение къде снимам, тази коса ме дразни. Та, нека да започваме с видеото, а както да, разбрахте и долу заглавието и от мен, колкото Барбарота. Ще снимам моята рутина след училище. Моята рутина след училище. И така, прибирам се вкъщи, затварям вратата, светвам лампата. Ето мене. Да, сега трябва да изкарам Спенсър, за да се поразходи навън. Ето него. Слабното нещо. Тук има много натури, какво да пръсна. Слагам ячето си. И слагам цветката. Обувките, които ще си обуя, са просто едни от най-модерните. Вътре са ми така за излизане, понеже се обува лесно. Добре. И сега ще изкарвам Спенсър. При нас има строителство. Ето го и Спенсър. Не си чувам много добре, но какво да направя? Слагам други да са прибирани. Това в шкафа. По най-бързия начин. И така, за косата си ползвам 3 неща. Тези двете. И това. Четка за коса. Outfit of the day. Антънг с потник, защото съм си вкъщи все пак.
Приятели, ще излизаме. Ето мен, аз се приготвих, фанах се на по-хубава пашка, по-висока и аутфита ми. Сега ще се пръсна с парфюм и да! Сега ще правим Jelly Bean с моите приятели. И така хора, ето ми мен, вече се прибрах отвън. Бях цели 5 часа навън. И се прибрах, защото става късно. Още е светло, но ще стане късно след малко. Ще си гледам филма, нищо ми на нищо не прилича в сравнение с Бебе. Скоро време ще има giveaway, само искам да кажа. Giveaway, да, посещай 300 абоната, това е много за мен, благодаря ви. Ако ви хареса обаче видеото, знаете какво да направите, именно thumbs up и абониране за каналът ми, за което много ви благодаря, знаете го. И да, стана много дълго видеото, едно от най-дългите ми видеа в моя канал в YouTube. И да, това е от мен. Довиждане и до следващото доза кръста от мен, Михаела. Чао!